Здравей и добре дошъл в Светлопът. Чувствал ли си някога, че в теб има нещо повече, но не знаеш как да го събудиш? Кундалини Рейки е енергиен ключ, който отключва скритата сила в теб. Тази практика не е сложна, но променя страшно много живота. Помага ти да се освободиш от блокажи, да се свържи със себе си, твоя виш аз, и да се излекуваш на едно много дълбоко и финно ниво. Първия път може да усетиш топлина, вибрация или дори емоционално освобождаване. Това е нормално. Това е лечебната енергия в действие. Мощен лечебен процес. Ако искаш да вървим по този път заедно, можеш да ме потърсиш във Facebook, като натиснеш търсачката и потърсиш Светлопът, ще намериш групата ми. Може да натиснеш камбанката, за да може да не пропуснеш някое ново видео. А пък в коментарите можеш да напишеш своя въпрос относно кундалини и ако искаш да направя следващо видео с обяснение как точно работи и какво точно всъщност е кундалини и как тя е по-различна от другите енергийни терапии. Това е самото начало в твоят Светлопът. Успех и до скоро!